Здравейте, брати и сестри! Говори духовният лидер на нацията Хари Шевер. Скоро време ще дойде Антихристо и Бог ще ни грабе нас вярващите и на земята стане голямата скръб. Здрасти, бе. Давай. Тихо. Тихо се говоря. Или не, бе? Говоря в момента. Не, бе, ти, бе. В момента Нека ме говоря. снима, бе. Да ме снима, бе. Давай ти. Казвай. Хайде, Ще дойде грабването, ще дойде голямата скръб. Дай ми само два. Само два банка. Два ме повече нещо. Син Божи царство на земята. Си е бадо начите. Това ли е? Снима, бе, с турбата. Давай някакво така, още нещо, така като подробности. Да. Ще дойде едно с Антихрист, ще дойде на власт и Бог ще ни грабе нас вярващите. На земята ще стане голямата скръб. Хрist ще сложи на всичко хора числото на Станата 666, числото на Сатаната, обаче нас Бог ще ги грабне, вярващите, стане голямата скръб и битка при Армагедон, ще подимат един стател на славите и ще се Божи царство на земята. Не бе. Това е брат. Ама горе, бака, ама тати се връщам горе да вземем. Дай ми един ако има. Ти каза сега. Да видим. Да видим. Я ще доведем, те тук върши, я да не съм самолет. Ама, горе, доведи, бак.